Продължаваме предаването Здравето с рубриката за децата от А до Я. В рубриката ще научим какви са гръбначните деформации при децата. Статистиката показва, уважаеми зрители, че 1/4 от децата в България страдат от някаква форма на гръбначно изкривяване. Лошата стойка е причина 44% от децата на възраст между 11 и 14 години да страдат от болки в кръста, а 60% от учениците до 16 годишна възраст да изпитват болки в гърба. Най-често бедите идват, когато ученикът редовно заема неправилна поза при четене и писане. Постепенно гръбначният стълб придобива формата на буквата С. Как гръбначният стълб придобива формата на буквата С, ще научим от доктор Димитър Маникатов. Какви могат да бъдат причините за гръбначните изкривявания при децата? Причините за гръбначни изкривявания при децата могат да бъдат най-различни. Могат да бъдат вродени, могат да бъдат придобити. В зависимост от това дали самото изкривяване е изкривяване или си просто деформация, генетична деформация, ние трябва да го разграничаваме за какво точно става дума. При вродените причини за гръбначни изкривявания това са дисплазиите на стави, това са недобре разрастване на самите прешлини тела, генетично обосновани структури. Придобитите те могат да бъдат неправилно носене на принадлежности, чанти при учениците, недобре формирано или недобра организация на провеждане на часовете от гледна точка на мебелите, дали са достатъчно високи, защото ние знаем, че от 3 до 8 клас всички са на едни чинове, на едни бюра. Не всички деца са еднакво в растежа си, някои висят кръчетата, някои се опитват да достигнат бюрото, са по-нисички, други са по-високи, па се подгърбават, за да могат да заемат позата. Причината не на последно място е и недобрата или неправилната физическа култура на децата. По-лесно е да седиш пред компютъра доста време в непривичена поза, вместо да спортуваш някакъв вид спорт, какъвто и да е вид спорт. Той по един и друг начин ще подпомогне изграждането на мускулния баланс, на мускулния курсет, за да нямаме изкривявания. Как гръбнак придобива формата на буквата С? В зависимост от това дали говорим в момента за патология или за самото разрастване, въпросът е малко така двойствен. S-образната форма на гръбначния стълб в предна-задна посока е нормално нещо. Той трябва да се състои от шийна лордоза, ломбална лордоза и гръдна кифоза. Но S-образната форма на гръбнака при странични изкривявания, сколиози, това си вече патология. Това е дисбаланс на мускулите. Имаме едни мускули, които са доста по-силни, дърпат към своята страна, и имаме други мускули, които са по-слаби, е малко силна думичка, просто не изпълняват правилно функцията си, те се отпускат и тогава се получава преплъзването или оформянето на кривините при сколиозата. Като първичните кривини, тя е една кривина, с течение на времето на лекуваната сколиоза се получава втора кривина. Тогава се казва S-образна сколиоза. По-късен етап вече може да се задълбае торзио, ротации и така нататък, гръдни гърбици. В детската възраст забелязва ли се? S-формата, пак казвам, ако говорим за израстването на S-формата на гръбначния стълб, то си има една такава, системност. Първо се оформя гръдната кифоза, малко по-късен етап се оформя шийната лордоза, вече 1-3 годишна възраст се оформя ломбалната лордоза. Това е нормално нещо. И би трябвало да ги има. Ако ги няма тия физиологични кривини, е опасно. Но за сколиоза, ако говорим конкретно за патологията, която в момента обсъждаме, за съжаление има такива изкривявания, S-образни сколиози, но те са предимно, функционален тип. Най-образно казано, как се изследва гръбначното изкривяване. Застава детето с гръб към мене и аз задавам команда мирно. Изчакваме 1-2 минути, да видим детето дали ще вземе привичена стойка или ще задържи тялото изправено. Ако детето отпусне едното кръче, се образува сколиоза, но при команда мирно, то възстановява гърба си, което означава, че това е начална форма на гръбначно изкривяване. Има и такива, но в повече случаи S-образните те са вече физиологични изкривявания. Физиологични изкривявания означава напреднала форма. И имаме една първична кривина, не е ликувано това нещо, с течение на времето компенсаторно имаме втора кривина. Има ги, но те са повече в възрастта на израстване, акселерацията. Да кажем 6-ти клас до към 12-ти клас, 11-12 клас тогава се образуват. Но в ранна детска възраст, 1-ви до 3-ти, 4-ти клас не се наблюдава за сега. Неправилното държание, какви могат да бъдат гръбначните?
деформация? Значи в зависимост от това, дали телодържанието е неправилно от гледна точка на, как да се изразя по-правилно, на личен възглед или просто възоснова на неправилни мебели или неносене, сега ще поясна. Значи има един такъв период при момичетата, когато израстват техните гърди. В стремежа си те да ги прикрият, изнасят раменете напред. Това е форма, която се образува, засилва гръдната кифоза. При засилването на гръдната кифоза се получава вече начална форма на кифоза. Но пак казваме, това е повече психическо, да се възприеме сама себе си. По-нататък вече това не е проблем за младите момичета. Други проблеми за неправилно телодържание, най-често срещани това са сколиозите, странични гръбначни изкривявания. При неправилното удържание някой път момченцата има така наречения навик да издърпват дупето назад и при момичето се получава, то в тая възраст говорим от първи до трети клас, там не е кой знае каква разликата дали момче или момиче. При тях се получава инклинация на таза, при плъзване, засилва се ломбалната лордоза. Това пак е в основа на неправилна стойка. Но най-често неправилната стойка, това е неправилното седене на чина, неправилното седене пред компютъра. Това са странични изкривявания. Вярно ли, че децата, които редовно носят раница, тежаща повече от 20% от телесното им тегло, са застрашени от гръбначно изкривяване? Напълно съм съгласен с това нещо и много важно е тук да се подчертае дали раницата се носи с една или с две презрамки. Когато е с две презрамки, има вероятност да се оформи гръбначно изкривяване, но то повече ще е лумбосакрално, където е засилена лордоза. Нещо, което според мен много по-бързо може да се израсне, отколкото ако е с една презрамка, тогава се образува странични изкривявания, сколиози. Те са по-трудни за възстановяване. Там е малко по-специфична работата. Как да изберем най-подходящата чанта за нашето дете? Този проблем го имах миналата година. Моят син беше първокласник, беше обикаляне по магазини, навсякъде, за да избереме най-правилната чанта. Спряхме се на раничка. Раничка в момента има и така наречените раници с ортопедичен гръб. На гърба на раницата има определени конфигурации, които позволяват на гърба да заема конкретна поза. Дори и да е уморено детето, но говориме в рамките на допустимото. Когато раницата е пълна, каквато и да е раница, тя си тежи. Правилният подбор трябва доста обикаляне по магазините. Има в момента избора е много голям и радвам се, че се обръща внимание и родителите обръщат внимание именно това. Да не е една чанта, да не е някакъв вид турбичка или каквото и да била, да е раничка. Като се набляга основно на раниците, които са за профилактика на гръбначни изкривявания. Има ги в момента на пазара. Как родителя да следи за правилната поза на детето си? Значи, това е Какво трябва да наблюдава, да? Много хубав въпрос. Значи, този въпрос може да го разделим на два подвъпроса. Първо, дали родителя наблюдава детето си. Това е много важно нещо, защото все по-малко родителите знаят какво се случва с децата им. Когато правим измервания в училищата и кажем, че детето има гръбначно изкривяване, родители идва и почва да пищи как така, защо и какво. Това е първата част. Да, това е първата част на въпроса и аз ще отговоря така. Хубаво е родителите да следят децата си по време на къпане, след къпане, по време на преобличане, поставяне на пижамки. При по-малките казвам, при по-възрастните вече трябва да си по-изобретателен, да можеш да наблюдаваш детето си. Основно, което трябва да се следи от родителя, това е симетричност на тялото. Набляга се основно на лопатките. Те трябва да са симетрични на гръбначния стълб лопатките. Другото, което може да се наблюдава, това са така наречените талийни триъгълници. Да се следи дали детето има изравняване на единия талиен триъгълник, а другия е задълбочен. Когато разговаряме с детето, да видим дали седи правилно, докато вечеряме заедно или докато общуваме, или просто седи непрекъснато на една или друго. Видим белег за изкривяване, да видим дали са симетрични рамената. Това също е нещо, което подсказва за... Но тук трябва малко не става от един път. Отиваш, виждаш го за секунда и казваш да, има или няма. Просто се наблюдава в продължение на седмица, две и се вижда. Когато има притеснение, тогава вече се обръща към съответните специалисти. А вие ходите ли по училищата да провеждате такива профилактични прегледи при децата? Да, благодаря за въпроса. Той е също много важен въпрос. Ходиме от 1998 година. За първи път започнах да посещавам езикова гимназия. Това беше времето, когато писах дипломната си работа. От тогава до ден днешен посещаваме няколко училища в Благоевград, където провеждаме начални и контролни изследвания. Началните изследвания, това са есента, гледаме до края на октомври месец да приключиме и сега при приключване на учебната година, март-май, гледаме да приключиме контролните изследвания. Правиме и искам да благодаря за съдействието на директорите и преподавателите, всички тези, които ни помагат да осъществиме тези изследвания. Това е според мен много важно изследване.
Защото в напреднала фаза, когато се стигне, да кажем, втора, трета степен на гръбначно изкривяване, тогава вече имаме изменение като цяло на самата хемодинамика вътре, на самите органи, на тялото се променя. Започват патологични изменения. В по-напреднала възраст това са дискогенни боли, заболявания на дисковите елементи, радикулити, плексити и всякакви такива неща. И хубаво е, когато се провежда такива изследвания в училищна възраст, било то от 1 до 7 клас или от 8 до 12 клас, да се проследяват тия неща. Когато се хване проблема на време, той се лекува. Но когато вече проблема изостане, например, тая година имахме късмет да отидем в нови училища да провеждаме изследването, там просто нещата са много различни. Не са тежки изкривяваните, начални форми са пресколиози или първа степен, които се коригират с гимнасти, с упражнения, с комплекси. Работиме с самото ръководство, с преподавателите по физическо, подготвяме на всеко едно от заболяванията, подготвяме комплекс, който комплекс се дава на преподавателя, те си сформират групи и се случват нещата много бързо. Последното изследване беше в трето основно училище, разликата беше огромна. Каква беше? В самото изменение в правилното удържание. Някъде около 23% мисля, че беше общото изменение на гръбначния стълб като начална патология. Май месец, което провеждахме от 1 до 3 клас вторичното изследване, само 3 дечица беха с отклонение. Тежки патологии в това училище, в повечето училища в Благоевград нямаме тежки патологии. Говориме за ранни форми на изменение на гръбначния стълб. Каква е профилактиката на гръбначните изкривявания? Значи, много, как да кажа, много така ще прозвучи отговора, но то е наистина реално физическо натоварване. В часовете по физическо възпитание, когато дойде при родители едно момиченце или едно момче и иска от майка си да го освободи, защото има много записане, това е много лоша услуга. Часовете по физическо възпитание в момента са само 2 часа. Прекалено малко, за да изградят тези деца добра мускулна структура, добър мускулен корсет. Профилактика е сега идва лято, летния сезон, плуване. Чудесен спорт за гръбначни изкривявания, каквито и да са формите и измененията на гръбначния стълб. Не е желателно, има много амбициозни родители, които първи-втори клас деца ги карат на тенис, на корт. Това е предпоставка за ранна форма на гръбначно изкривяване. Развива се само едната страна. За мен е хубаво спортовете да са симетрични. Плуване, лека атлетика, спортове, където развиваме всичко. Какво е важното условие за постигане на оздравителен ефект при децата? Най-важното условие за постигане на оздравителен ефект това е постоянство. Желание и постоянство. Сблъскали сме се с проблема, когато идват майките, бащите, родители, идват тук амбицирани да поправят детето си. Но няма го, как да кажа, желанието в детето. Той идва, отбива номера за 45 минути за 1 час и ефектът не е никакъв. Родителите идват, питат, вкъщи се опитват да работят, правиме комплекси за вкъщи, но и там не се случват нещата. Значи, как трябва да се постъпи? Това е малко, как да кажа, лично за мен е все още енигма. Как да накараш детето да повярва, че тялото му трябва да изглежда добре, дори естетически или физиологически здрави. При всички е различно. Много говорене, но не с натрапчиви реплики от страна на родителите. Просто момичетата повече се впечатляват от култовата думичка красота, естетика, докато момчетата, в зависимост дали са във възраст на израстване, пубертет, там говорим за силни здрави тела, за силни мъже. Трябва да се намери подход, който ти да накараш детето да се заинтересува. Не като проблем гръбначно изкривяване, как тялото му да стане по-красиво. Все още е много трудно и за мене. Да, децата, ние казваме едно, мислим едно, а децата го разбират по съвсем друг начин. Наскоро имах един такъв случай, казваме, че детето има начална форма на гръбначно изкривяване и в целия клас се говори, че детето е криво. Това е криво разбрано нещо. Трябва подхода, думичките, които ги използваме, да са конкретни, по заобиколен начин да накараме детето да се впечатли от това, че трябва да стане малко по-силен, малко по-едър. Защото гръбначно изкривяване на практика това е слабост на мускулите. Процес на израстване или процес на неправилна стойка. Ако ние може да внушим на това дете, че това е правилна стойка, че той трябва да е по-силен, по-здрав и да изглежда по-добре, мисля, че това е добрия ефект. Но пак казвам, това е много труден. Има които го постигаме за много кратък период от време, има които просто доста дълъг период от време занимаваме с пресколиози или начални форми на гръбначни изкривявания. Значи, за да не се страхуват и да не се притесняват тинейджерите, които ви посещават, какво се случва в кабинета, да им кажем? Значи, основно какво се случва тук, първо те трябва да ни приемат като приятели. Ние сме хора, които не искаме нищо, което да им навреди. И ние сме хора, които искаме да направим така, че техните тела да изглеждат добре.
да може, когато идва лятото, те да се съблекат по тениски, по бански костюми и така нататък, а не да се прикриват в дълги шалвари или да се скриват с широки тениски, да прикриват дефекти. Дефекта, колкото и да го прикриваме, той е там. Той няма да се изликува, той ще се задълбочава. А когато почнем да работим конкретно върху дефекта и да го правим вече ефект, нещата са по-добре и за тях, и за нас. Последни думи към родителите на децата с гръбначни деформации? Значи, гръбначните деформации сами по себе си не са тежки патологии, но са предпоставка за тежки патологии. Намерете език да говорите с тях, да ги мотивирате и да ги стимулирате. И наблюдение. Наблюдайте децата си. Когато можете и го правете така, че те да не забелязват. Децата са много изобретателни и хитри. Продължаваме предаването Здравето с рубриката за децата от А до Я. В рубриката ще научим какви са гръбначните деформации при децата. Статистиката показва, уважаеми зрители, че 1/4 от децата в България страдат от някаква форма на гръбначно изкривяване. Лошата стойка е причина 44% от децата на възраст между 11 и 14 години да страдат от болки в кръста, а 60% от учениците до 16 годишна възраст да изпитват болки в гърба. Най-често бедите идват, когато ученикът редовно заема неправилна поза при четене и писане. Постепенно гръбначният стълб придобива формата на буквата С. Как гръбначният стълб придобива формата на буквата С, ще научим от доктор Димитър Маникатов. Какви могат да бъдат причините за гръбначните изкривявания при децата? Значи, причините за гръбначни изкривявания при децата могат да бъдат най-различни. Могат да бъдат вродени, могат да бъдат придобити. В зависимост от това дали самото изкривяване е изкривяване или си просто деформация, генетична деформация, ние трябва да го разграничаваме за какво точно става дума. При вродените причини за гръбначни изкривявания това са дисплазиите на стави, това са недобре разрастване на самите прешлини тела, генетично обосновани структури. Придобитите те могат да бъдат неправилно носене на принадлежности, чанти при учениците, недобре формирано или недобра организация на провеждане на часовете от гледна точка на мебелите, дали са достатъчно високи, защото ние знаем, че от 3 до 8 клас всички са на едни чинове, на едни бюра. Не всички деца са еднакво в растежа си, някои висят кръчетата, някои се опитват да достигнат бюрото, са по-нисички, други са по-високи, па се подгърбават, за да могат да вземат позата. Причината не на последно място е и недобрата или неправилната физическа култура на децата. По-лесно е да седиш пред компютъра доста време в непривичена поза, вместо да спортуваш някакъв вид спорт, какъвто и да е вид спорт. Той по един и друг начин ще подпомогне изграждането на мускулния баланс, на мускулния курсет, за да нямаме изкривявания. Как гръбнака придобива формата на буквата С? Значи, в зависимост от това дали говорим в момента за патология или за самото разрастване, въпросът е малко така двойствен. Значи, S-образната форма на гръбначния стълб в предна-задна посока е нормално нещо. Той трябва да се състои от шийна лордоза, ломбална лордоза и гръдна кифоза. Но S-образната форма на гръбнака при странични изкривявания, сколиози, това си вече патология. Това е дисбаланс на мускулите. Имаме едни мускули, които са доста по-силни, дърпат към своята страна, и имаме други мускули, които са по-слаби, е малко силна думичка, просто не изпълняват правилно функцията си, те се отпускат и тогава се получава препъзването или оформянето на кривините при сколиозата. Като първичните кривини, тя е една кривина, с течение на времето на лекуването сколиоза се получава втора кривина. Тогава се казва S-образна сколиоза. По-късен етап вече може да се задълбае торзио, ротации и така нататък, гръдни и гърбици. А в детската възраст забелязва ли се? Значи S-формата, пак казвам, ако говорим за израстването на S-формата на гръбначния стълб, то си има една такава, как да кажа, системност. Първо се оформя гръдната кифоза, малко по-късен етап се оформя шийната лордоза, вече 1-3 годишна възраст се оформя ломбалната лордоза. Това е нормално нещо. И би трябвало да ги има. Ако ги няма тия физиологични кривини, е опасно. Но за сколиоза, ако говорим конкретно за патологията, която в момента обсъждаме, за съжаление има такива изкривявания, S-образни сколиози, но те са предимно, как да кажа, функционален тип.
най-образно казано, как се изследва гръбначното изкривяване. Застава детето с гръб към мене и аз задавам команда мирно. Изчакваме 1-2 минути да видим детето дали ще вземе привичена стойка или ще задържи тялото изправено. Ако детето отпусне едното краче, се образува сколиоза, но при команда мирно, то възстановява гърба си, което означава, че това е начална форма на гръбначно изкривяване. Има и такива, но в повече случаи S-образните те са вече физиологични изкривявания. Физиологичните изкривявания означава напреднала форма. И имаме една първична кривина, не е ликувано това нещо, с течение на времето компенсаторно имаме втора кривина. Има ги, но те са повече в възрастта на израстване, акселерацията. Да кажем 6-ти клас до към 12-ти клас, 11-12 клас тогава се образуват. Но в ранна детска възраст, 1-ви до 3-ти, 4-ти клас не се наблюдава за сега. Неправилното държание, какви могат да бъдат гръбначните деформации? Значи в зависимост от това дали телодържанието е неправилно от гледна точка на, как да се изразя по-правилно, на личен възглед или просто възоснова на неправилни мебели или неносене, сега ще поясна. Значи има един такъв период при момичетата, когато израстват техните гърди. В стремежа си те да ги прикрият, изнасят раменете напред. Това е форма, която се образува, засилва гръдната кифоза. При засилването на гръдната кифоза се получава вече начална форма на кифоза. Но пак казваме, това е повече психическо, да се възприеме сама себе си. По-нататък вече това не е проблем за младите момичета. Други проблеми за неправилно телодържание, най-често срещани, това са сколиозите, странични гръбначни изкривявания. При неправилното удържание някой път момченцата има така наречения навик да издърпват дупето назад и при момичета се получава, то в тая възраст говорим от първи до трети клас, там не е кой знае каква разликата дали момче или момиче. При тях се получава инклинация на таза, при плъзване, засилва се ломбалната лордоза. Това пак е в основа на неправилна стойка. Но най-често неправилната стойка, това е неправилното седене на чина, неправилно седене пред компютъра. Това са странични изкривявания. Вярно ли, че децата, които редовно носят раница, тежаща повече от 20% от телесното им тегло, са застрашени от гръбначно изкривяване? Напълно съм съгласен с това нещо и много важно е тук да се подчертае дали раница се носи с една или с две презрамки. Когато е с две презрамки, има вероятност да се оформи гръбначно изкривяване, но то повече ще е лумбосакрално, където е засилена лордоза. Нещо, което според мен много по-бързо може да се израсне, отколкото ако е с една презрамка, тогава се образува странични изкривявания, сколиози. Те са по-трудни за възстановяване. Там е малко по-специфична работата. Как да изберем най-подходящата чанта за нашето дете? Този проблем го имах миналата година. Моят син беше първокласник, беше обикаляне по магазини, навсякъде, за да избереме най-правилната чанта. Спряхме се на раничка. Раничка в момента има и така наречените раници с ортопедичен гръб. На гърба на раницата има определени конфигурации, които позволяват на гърба да взема конкретна поза. Дори и да е уморено детето, но говориме в рамките на допустимото. Когато раницата е пълна, каквато и да е раница, тя се тежи. Правилният подбор трябва доста обикаляне по магазините. Има в момента избор е много голям и радвам се, че се обръща внимание и родителите обръщат внимание именно това, да не е една чанта, да не е някакъв вид турбичка или каквото и да била, да е раничка, като се напляга основно на раниците, които са за профилактика на гръбначни изкривявания. Има ги в момента на пазара. Как родителя да следи за правилната поза на детето си? Значи това е много трябва да наблюдава, да? Много хубав въпрос. Значи този въпрос може да го разделим на два подвъпроса. Първо, дали родителя наблюдава детето си. Това е много важно нещо, защото все по-малко родителите знаят какво се случва с децата им. Когато правим измервания в училищата и кажем, че детето има гръбначно изкривяване, родители идва и почва да пищи как така, защо и какво. Това е първата част. Да, това е първата част на въпроса и аз ще отговоря така. Хубаво е родителите да следят децата си по време на къпане, след къпане, по време на преобличане, поставяне на пижамки. При по-малките казвам, при по-възрастните вече трябва да си по-изобретателен, да можеш да наблюдаваш детето си. Основно, което трябва да се следи от родителя, това е симетричност на тялото. Набляга се основно на лопатките. Те трябва да са симетрични на гръбначен стълб лопатките. Другото, което може да се наблюдите, това са така наречените талийни триъгълници. Да се следи дали детето има изравняване на единия талиен триъгълник, а другия е задълбочен. Когато разговаряме с детето, да видим дали седи правилно, докато вечеряме заедно или докато общуваме, или просто седи непрекъснато на една или друго. Видим белег за изкривяване, да видим дали са симетрични рамената. Това също е нещо, което подсказва за... Но тук трябва малко как да кажем, не става от един път. Отиваш, виждаш го за секунда и казваш да, има или няма.
Просто се наблюдава в продължение на седмица-две и се вижда. Когато има притеснение, тогава вече се обръща към съответните специалисти. А вие ходите ли по училищата да провеждате такива профилактични прегледи при децата? Да, благодаря за въпроса. Той е също много важен въпрос. Ходиме от 1998 година. За първи път започнах да посещавам езикова гимназия. Това беше времето, когато писах дипломната си работа. От тогава до ден днешен посещаваме няколко училища в Благоевград, където провеждаме начални и контролни изследвания. Началните изследвания, това са есента, гледаме до края на октомври месец да приключиме и сега при приключване на учебната година, март-май, гледаме да приключиме контролните изследвания. Правиме и искам да благодаря за съдействието на директорите и преподавателите, всички тези, които ни помагат да осъществиме тези изследвания. Това е според мен много важно изследване, защото в напреднала фаза, когато се стигне, да кажем, втора, трета степен на гръбначно изкривяване, тогава вече имаме изменение като цяло на самата хемодинамика вътре, на самите органи, на тялото се променя. Започват патологични изменения. В по-напреднала възраст това са дискогенни боли, заболявания на дисковите елементи, радикулити, плексити и всякакви такива неща. И хубаво е, когато се провежда такива изследвания в училищна възраст, било то от 1 до 7 клас или от 8 до 12 клас, да се проследяват тия неща. Когато се хване проблема на време, той се лекува. Но когато вече проблема изостане, например, тая година имахме късмет да отидем в нови училища да провеждаме изследването, там просто нещата са много различни. Не са тежки изкривяваните, начални форми са пресколиози или първа степен, които се коригират с гимнасти, с упражнения, с комплекси. Работиме с самото ръководство, с преподавателите по физическо, подготвяме на всеко едно от заболяванията, подготвяме комплекс, който комплекс се дава на преподавателя, те си сформират групи и се случват нещата много бързо. Последното изследване беше в трето основно училище, разликата беше огромна. Какво беше? В самото изменение в правилното удържание. Някъде около 23% мисля, че беше общото изменение на гръбначния стълб като начална патология. Май месец, което провеждахме от 1 до 3 клас вторичното изследване, само 3 дечица беха с отклонение. Тежки патологии в това училище, в повечето училища в Благоевград нямаме тежки патологии. Говориме за ранни форми на изменение на гръбначния стълб. Каква е профилактиката на гръбначните изкривявания? Значи, много, как да кажа, много така ще прозвучи отговора, но то е наистина реално физическо натоварване. В часовете по физическо възпитание, когато дойде при родители едно момиченце или едно момче и иска от майка си да го освободи, защото има много записане, това е много, много лоша услуга. Часовете по физическо възпитание в момента са само 2 часа. Прекалено малко, за да изградят тези деца добра мускулна структура, добър мускулен корсет. Профилактика е сега идва лято, летния сезон, плуване. Чудесен спорт за гръбначни изкривявания, каквито и да са формите и измененията на гръбначния стълб. Не е желателно, има много амбициозни родители, които първи-втори клас деца ги карат на тенис, на корт. Това е предпоставка за ранна форма на гръбначно изкривяване. Развива се само едната страна. За мен е хубаво спортовете да са симетрични. Плуване, лека атлетика, спортове, където развиваме всичко. Какво е важното условие за постигане на оздравителен ефект при децата? Най-важното условие за постигане на оздравителен ефект, това е постоянство. Желание и постоянство. Сблъскали сме се с проблема, когато идват майките, бащите, родители, идват тук амбицирани да поправят детето си. Но няма го, как да кажа, желанието в детето. Той идва, отбива номера за 45 минути за 1 час и ефектът не е никакъв. Родителите идват, питат, вкъщи се опитват да работят, правиме комплекси за вкъщи, но и там не се случат нещата. Значи, как трябва да се постъпи? Това е малко, как да кажа, лично за мен е все още енигма. Как да накараш детето да повярва, че тялото му трябва да изглежда добре, дори естетическо или физиологически здрави. При всички е различно. Много говорене, но не с натрапчиви реплики от страна на родителите. Просто момичетата повече се впечатляват от култовата думичка красота, естетика, докато момчетата, в зависимост дали са във възраст на израстване, пубертет, там говорим за силни здрави тела, за силни мъже. Трябва да се намери подход, който ти да накараш детето да се заинтересува. Не като проблем гръбначно изкривяване, как тялото му да стане по-красиво. Все още е много трудно и за мене. Да, децата, ние казваме едно, мислим едно, а децата го разбират по съвсем друг начин. Наскоро имах един такъв случай, казваме, че детето има начална форма на гръбначно изкривяване и в целия клас се говори, че детето е криво. Това е криво разбрано нещо. Трябва подхода, думичките, които ги използваме, да са конкретни.
по заобиколен начин да накараме детето да се впечатли от това, че трябва да стане малко по-силен, малко по-едър. Защото гръбначното изкривяване на практика това е слабост на мускулите. В процес на израстване и в процес на неправилна стойка. Ако ние може да внушим на това дете, че това е правилната стойка, че той трябва да е по-силен, по-здрав и да изглежда по-добре, мисля, че това е добрия ефект. Но пак казвам, това е много труден. Има които го постигаме за много кратък период от време, има които просто доста дълъг период от време занимаваме с пресколиоза или начални форми на гръбначни изкривявания. Значи, за да не се страхуват и да не се притесняват тинейджерите, които ви посещават, какво се случва в кабинета, да им кажем? Значи, основно какво се случва тук, първо те трябва да ни приемат като приятели. Ние сме хора, които не искаме нищо, което да им навреди. И ние сме хора, които искаме да направим така, че техните тела да изглеждат добре. Да може, когато идва лятото, те да се съблекат по тениски, по бански костюми и така нататък, а не да се прикриват в дълги шалвари или да се скриват с широки тениски, да прикриват дефекти. Дефекта, колкото и да го прикриваме, той е там. Той няма да се изликува, той ще се задълбочава. А когато почнем да работим конкретно върху дефекта и да го правим вече ефект, нещата са по-добре и за тях, и за нас. Последни думи към родителите на децата с гръбначни деформации? Значи, гръбначните деформации сами по себе си не са тежки патологии, но са предпоставка за тежки патологии. Намерете език да говорите с тях, да ги мотивирате и да ги стимулирате. И наблюдение. Наблюдайте децата си. Когато можете и го правете така, че те да не забелязват. Децата са много изобретателни и хитри.